така се събраха гласовете и тъй като най-голямата опозиционна сила се приема, че е БСП, тези гласове на отрицанието или този наказателен, така наречен вод, отиде естествено при Радев. Но никой не може да гласува за Радев, за човек, който никой не го познава, човек без биография. Човек, който е всъщност извървял само една служебна кариера в военното министерство и точка. До нейния връх. До нейния връх. Включително и кобрата на Пугачов. Значи, оставете тези работи, не ми прехвалвайте един пилот, един шофьор на самолет. Той всъщност е един шофьор, да, шофьор на самолете. Колкото и да е отговорна тая работа, тя също не е по-отговорна от редица други неща и други дейности. Така че, всъщност, освен да кара самолет, той друго знае ли да прави нещо. Правил е. Освен да мисли за собствения си живот. Знаете ли какво научават, първото, което научават, като влязат пилотите във военен самолет? Знаеш ли какво научават първо? Къде е копчето на катапулта? Е, това нещо Радев го знае добре. За да може в опасност, в случай на опасност, да се изстреля и да се спаси. Вероятността обаче да се изстреля, като че ли в момента е нулева, защото след една седмица, колкото ви остава на парламента, на Министерски съвет, да, в неговите ръце всъщност е цялата власт на страната. Да, той ще нареди служебното правителство и ще управлява чрез него в продължение на 3 месеца. Айде сега ще го видим какво ще направи. Започва първа част на пиесата Котка върху горещ ламаринен покрив. Ще ни бъде много интересно. Човека, който дава акъл на 240 народни представители, да го видим как ще се справи. Мога от сега да ви кажа, че съм скептичен, въпреки че ще запазим такава морални съображения, неутралитет в първите 100 дни на неговото управление. Макар че в случая е по-трудно, някак си по-трудно могат да се продължат тези 100 дни мълчание, защото всъщност това ще бъде времето, през което служебното правителство ще подготви изборите. И ако ние установим, че то не си върши работата, бъдете сигурни, че няма да... ще нарушим нашето мълчание. Обаче, не е ли малко странно, НФСБ... С други думи... НФСБ излезе от пленарната зала, да. ВМРО обаче остана. Ими ще те питате Каракачанов защо останаха, но за възпитание не може да говорим. Ако трябва да се търсят пропуски във възпитанието, ще трябва да се търсят при Радев. И никой не може да си позволява да се държи по този просташки начин. Един човек дошъл от никъде, един човек, който странно защо водеше с под ръка някаква дълга жена със себе си. Каква беше тая? Коя дълга жена? Румен Радев ли? Румен Радев, някаква жена вървеше до него. Това е съпругата му, първата дама. Какво като е съпругата му? Ама тя е част от протокола. Какъв протокол? Първата дама е част от протокола. Да влезе, да се запознае, да се представи на парламентарните групи в кабинета на председателката на Народното събрание и да води тази дълга жена. Защо ще я води там? Какво значи дълга жена? Ма вие обиждате, аз не съм си довел приятелката. Тук другите колеги не са довели. Вие не сте президент, затова не сте си довели приятелката. Ма не, на такъв формат, когато се влиза при председател на Народното събрание, се влиза като в качеството на служебно лице. Много беше грозна картинката, която видяхме. Върви този човек с една дълга жена под него, до него под ръка. Тя е висока. Момент, тя е добре да е висока. Висока, добре, да. Стройна. Едва ви може да се харесвате, не е моят тип, но няма значение. И след тях притичва със едни крачки вице-президента Илияна Йотова. Ми беше много грозно, извинявайте. Хората не са гласували за високата жена, щях да кажа дългата. Хората са гласували за президент Румен Радев и за вице-президент Илияна Йотова. Редно е до президента да върви вице-президента. А вице-президентката зад тях притичва. Грозна работа.